Здравейте хора, аз съм Марто Салпатев и може би както сте видели от заглавието, правим поредния анбоксинг на мишка Canyon. Мишката е доста лекичка, не е за игри, но удобна е, отстрани е с такова против изпотяване. Става за помпене яката, румби. Кутийката някъде заврях. Тук му щях да правя анбоксинга и я заврях някъде, сега не мога да се намеря. Мишката е супер лека. Тук това търкала скрол бутона се върти доста лесно. Много ми харесва, че отстрани е с такова против изпотяване. Уж пише, че е оптична мишка, но ето колко е оптична. С USB. Мишката си е доста добричка, бива се. Това е за нея. Хора, този клип беше твърде кратък, така че надявам се да ви е харесал. Ако е така, дайте палец нагоре или се абонирайте за моя канал, ако вече не сте го направили. Това е от мен. Чао!